А след малко хората ще седнат на коледните трапези и голямото ядене започва. Заедно с шеф Манчев сме поканили диетолога професор Божидар Попов. От него ще получим полезни съвети и как да се насладим на храната без да преяждаме. Здравейте, господин Попов. Здравейте. И честит рожден ден преди всичко да кажем. Благодаря ви. Значи ме разконспирирахте. Да сте жив и здрав. Благодаря ви на вас. Как се чувствате? Ами добре. Не сте приял снощи? Не. Пазва се за днес. Пазите се. Има ли такава възможност да влезем и да излезем от празниците с еднаква фигура? Или това е мисия невъзможна? Ами зависи. Зависи от волята, зависи от обкръжението на хората, с които си, защото това също влияе, разбира се. Но принципно, нека си ние много преекспонираме Коледата и още тези семейни празници. Едва и не ги свързваме с една богата трапеза, с много ястия, с много напитки, с едно изобилие, нали? А всъщност това е един празник семейен в цял свят. Хора, които примерно цяла година и повече са били разделени, най-вече деца отиват при родителите си. Виждат се, споделят какво е миналата година, как е стекла, хубавите неща да си припомнят, нали? Просто духовното нека си като че ли се губи в този семейен празник. Аз много пъти съм се замислял, примерно, защо трябва суфрата да бъде в основата на празника, нали? А знаете ли старата суфра, класическата суфра на българина, какво е представлявала? Какво? Значи една ниска масичка на две педи така от земята, кръгла, голяма, според хората, които сядат около нея. Едни столчета, три краки, които са малко по-високи от масата. Какво е имало на нея? Кажете, масата, защото хората чакват от вас съвети. Значи масата е била отрупана пак с всякакви възможни храни, нали? Които са си позволявали хората, според възможностите. Но когато са се хранили, те са се навеждали, са се хранили, така че човек, когато е наведен, не може да приеме много храна. Това е истинската класическа суфра. Сега нашата суфра какво е? Удобни, високи маси, хубави столчета, футьоли. Човек се изправя и приема три пъти повече храна, отколкото. Ако е прав, ще поема още повече. Така че, приязването е по-възможно. И какво сте сред нас, какво бихте ги посъветвали? Сега, принципно, българинът как празнува, примерно. Много просто. Той се започва с един аперитив. Аперитива е нещо хубаво нещо. Защо? Примерно аперитива е изобилие от салати, туршики. Някои го възприемат като да, напитка. Да, напитката е ракийката. Тя е обикновено 90% е напитката на българин. Нищо лошо няма. Наши така напитка, една чашка. Хубаво да има и безалкохолни напитки и вода. Значи човек пива, замезва, пива водичка там, нещо безалкохолно, разрежда алкохола. Фибрите от салатките пък пречат на алкохола, той много бавно се усвоява при това положение, така че нищо лошо няма човек да си пие една чашка. Само една ли трябва да е чашка? Сега, какво, разбира се, с времето, нали, може да си пие още една. Принцип на алкохола, да знаете, че от 97-ма година на Конгреса Световния по храна не беше прият като храна, тъй като 1 грам алкохол дава 7 калории, повече отколкото 1 грам въглехидрати, които дава 4 калории. Тоест сега да не пиеме въобще, да се чувстваме сам. Така че алкохол е като храна, която носи калория на върха на хранителната пирамида и нашата наука не я отрича, но разбира се, тук всичко важното е домярката. Аз имам един въпрос. Да. Тъй като знаете, преди Коледа има едни много дълги пости. И след като дойде Коледа, човек как се захранва? Защото организма свиква да не яде месо или хора, които са вегетарианци в момента, решават много дълго време да не яде месо. И изведнъж има, идва светлина, в която решават да почне да яде месо. Как се захранват? Значи това е проблема при такива хора, които дълго време са били на растителна храна. Тоест цялата им ензимна система е настроена към растителните храни, които са по-бедни на белтъци, по-бедни на мазнини. И изведнъж ще стана на коледната там гущав, където е много месо, пържоли, там печени меса, яйца и така нататък, животински храни. Значи организма принципно няма тези ензими, които са приспособени, адаптирани към тази животинската храна и при такива хора е много опасно. Опасно. Значи по принцип те могат да си хапнат малко месце, но да не прекаляват. Пак да бъдат основно с растителните продукти. Пак на салатките, пак там на плочета, всичко каквото е от растителни происход, но да внимават с месото, с яйцата, специално да се внимава. Сигурно съм много дами сега ни слушат внимателно, защото все пак трапезите вероятно са били
пишни вчера, ще бъдат пишни и днес. Хората казват, че всъщност не се дебеле между Коледа и Нова година, а между Нова година и Коледа. Съгласни ли сте с това? Ама как? То не е само между Коледа и Нова година. Ми след това пък Йордано, Ден Ивано, Ден Антонов, Атанасов. Много така събират се някъде 20 на дена, което е един безкрайен празник. Нали? Аз пък казах, че се изпуска се духовното. Значи смисъл, събирането трябва да обединява хората, семейството ни. Много е лошо някой започва да се карат на празника, особено като подпинат повече. Значи тогава нас много рядко виждам в нашия речник, извинявай. Примерно на това, като се съберат хората, най-близките хора, трябва да си помислят какво са допуснали грешка към най-близкия си. За да не се прекалява с алкохол и за да не се стига до такива ситуации, каквито ви описахте преди малко, какъв е максимума, който можем да си позволим на коледната трапеза? Значи има си норми. Значи, смисъл, всичко зависи от приетата храна. Колкото повече калории приеме с храната, толкова по-малко, повече алкохол може да си позволиме. Това са така ориентировъчни. Примерно, ако се приемат на празника малко повече калории, 2800-3000, обичайно са около 2000 калории, 10% от калориите могат да бъдат за сметка на алкохола. 10% от 2800 калории са 280 калории. 280 калории, като ги разделиме на 7, това е 1 грам алкохол дава 7 калории, килокалории, се получава 40 грама алкохол. Това обаче е абсолютен алкохол. Като го умножиме по 2, защото напитките са около 40 градуса, може да си позволим 80-90 грама наша напитка, ракийка, водка, нещо такова. Това е твърд алкохол. Това е твърд алкохол. Може да ги честим и за вино, и за бира, и добре, така нататък. Добре, т.е. гостите, които седнат на масата, изобщо знаете, че масата обединява и вдъхновява, с таблица да ходят. Така не, трябва. Не, така го казвам, да научат, че се разбрах. В никакъв случай. Значи, принципно това е някакво ориентировачно. Хората трябва да си знаят мярката. Всеки един човек, който е възрастен, зрял човек, трябва да си знае мярката, докъде има и хубаво. Лошо, че на такива празници човек груби реално за мярката си. Аз ще ви кажа, моята максима е всяка доза отрова. Тоест, всеки човек трябва да внимава това, което се храни, това, което консумира, това, което вкарва в организма си, според мен. Ами, то принципно е така. Значи, нашата наука няма вредни храни. Има количествата определят вредата. Разбира се, има продукти, които може да ги приемем в по-големи количества, продукти, които трябва да ги приемем в по-малки количества. Всичко важна е до количеството. Е мярката. Всичко е до мярката, разбира се. Много благодарим. Благодарим. Само това ли беше? Да. На рождения ми ден няма да ви мъчим повече. Добре, благодаря. Още един почти рожден ден.